Това е Hotspot, как се казваш? Изабел. Изабел, кога ще поздравиш с коя песен? Искам да поздравя всички зрители на City TV и целият Playground с песента на Coldplay Paradise. А някой по-специално искаш да поздравиш? Нането Ина. Кой? Нането и Ина от 102. Своите приятелки? Да. Пожелаеш ли нещо? Успех. И да са живи и здрави. За новата година.